Хайде, Жонхо. Време е за приказка. Слушай внимателно. Може ли една приказка? Моля. Виж, Минжин, понякога е трудно, но вече трябва да пораснеш. Свиквай с това, Минжин. Минжин! Не, Минжин! Какво е това? Още малко. Айде. Ще ми разкажеш ли какво се случи с мен? Минжин! Не, Минжин! Стига де! Аз не съм храна! Те ще ме изядат! Виж това, ако е истина, ние трябва да спасим светът. Дали някога светът ще се оправи? Или вече е свършил? Аз имам каравана. Кажи ми веднага, къде е? Трябва ми място, за да остана. Много е тъмно. Няма страшно, тук е моето място. Защо ми помагаш? Този свят, само ти можеш да го спасиш. Аз съм просто дете. Готова ли си за подводния живот? Всичко зависи от тебе, Минжин. Тръгвай, спасявай се! Да го направим. Значи тук диамант я спасява, така ли? Точно така. Аз съм готова. С Богом, Минжин! Няма къде да ми избягаш. Диаманта ще съживи мъртвите отново, нали така, чичо? Жонхо, ако стана зомби, ще ме убиеш ли?
Може би. Ако аз не го направя, ти ще го направиш. Не знам, знаеш ли, обаче дебелите зомбита са най-опасни. Аз поне съм слаб и си имам фигурата. Красив съм си. Гадно е. Да знаем, че 2 крачки сме далече от смъртта. На теб липсват ли ти? Кое е по-точно? Твоите приятели, семейство? Да, понякога си спомням. Как се справяш? Целта ми е да спася света. Убиха всичките ми близки. Сега ми остана само ти. И него ли ще го вземете? Елате го вземете тогава! Елате! Елате! Млъкни веднага, ти нормален ли си? За какво го правиш? Да ме изядат ли искаш? Ако изгасим огъня, няма да дойдат. Ела. Къде избяга? Пак ли тази скапана акула? Има ли ти нещо? Тук съм, за да спася света от вируса, но ми трябва помощ. Плувай колкото се може по-надълбоко, там ще видиш диаманта. Внимавай, този диамант е много мощен. Ако дойде едно зомби, няма да се дам лесно. Ако трябва, ще откъсна един слънчоглед от тук и ще му разбия главата. Стига де, това не е толкова лесно. Какво ли прави тук? Хайде да се казваме разбивача на зомбита. Нещо чувам. И аз така. Това беше прекалено наистина. Виж го само как изглежда. Кога ще сме в града? Има още малко път, ще търпиш. Ние какво ще намерим там всъщност? Там ще намерим начин да спасим света от вируса. Защо пък непременно трябва да е там, не мога да разбера нищо. Защото вирусът е създаден там и трябва да го спрем. Жонхо, това е Меси! Хей, Меси, може ли автограф? Той е зомби. Чакай, Жонхо, не дей! Тук не е като в стадиона. Гол. Жонхо, ти направо го направи на парчета. Тази страница малко е опасна. Сега имаш ли някаква идея? Няма да оставя нещата така. Жон Сео. Да. Благодаря ти, че дойде с мен. За мен е чест да съм с тебе в това приключение. Надявам се идеята ти да проработи, Жонхо. Да не мислиш да правиш самолет, Жонхо? Защо ме караш да нося толкова тежки дърва? Бягай! По-бързо, по-бързо!
Кой го е създал този вирус? Всичко започна в тая лаборатория. Да започваме. Подяволите! Да. Ето защо има зомбита. Доста пари ще спечеля с нея, ще увелича бизнеса. Какво да правя, обичам на готово. Това момиче май е в беда, трябва да я спасим. Не я докосвам. Дога ще ми дойде такава като тебе. Сега вече е наш ред. Да започваме. Давайте по-бързо. Един път да ги гледам без да бягам. Отивам да видя покрива. Елате насам, вижте какво намерих. Ще си правим караоке? Да. Погледът ти ме замайва. Ти си ми първата приятелка, Минжин. Обичам те с цялото си сърце, Минжин. Затвори очи и си представи как да косвам мокрото ти тяло. Искам и как се спуска по твоите гърди. Усещам как настръхна. Аз съм твоя дявол, прегръщам страстно. На теб ти стана ясно, че в леглото ще стане много бясно. Мога да съм дявол, но ще те отведа в рая. Ще усетиш нещо истинско. Секс не, а любовта ще те държа на каишка. Намери ли нещо в тази книга? За да спрем вируса, някой трябва да постави диаманта в лабиринтната ключалка. Ако няма диамант, трябва да се постави сърцето. Как така? Мястото е 20 метра на разстояние. А къде е диаманта? Стой! Не дей! Не го прави! Няма да позволя да умрете! Baby, I love doing life with you. You're everything I wanna wake up to. Give you all of my heart, the moon and the stars, till my time here on earth is through. 'Cause I just love, baby, I love doing life with you.